Здравейте, драги потребители! Тук сега ще ви представяме пролетно варосване на череша. Нали череша, брат? Това е слива. Виж, аз съм объркал. Да бъда извинен. Слива. Какъв сорт сливата? Слива Карловска афъска. Карловска афъска. Стават големи, колкото близо до ябълка. На големина и на зелена е сладка. Днеска е неделя. Не можахме да намерим в магазина четка. Варосваме с оригинална четка. Четката за килим. Четка за килим. Така се варосва. Да знаете. За какво служи това варосване? Да не ги качват насекоми. Най-вече мравки. Насекома и мравката са вредители на сливите и на... Стигат до плодната пъпка на дървото и ядат сърцевината на пъпката. Да. Ето, гледайте. Бяла е като сняг. Все едно е заваляло сняг вече. И сигурно до няколко дена ще паднат тези бели снежинки. Така, следващото дърво. Следващото дърво е кайсия. Кайсия сорт. Сорта не го знам, забравих. Сорт от кайсия. Цвета вече е окапил белите листа и се образува вече плода. Или още не е, аз да не объркам. Тук виждам, че има бели. Е една от най-ранните овошки. Да. Много е чувствителна на ниски температури. Коварният сезон е февруари, когато е много топъл, кайсията се лъжи и цъфти. И после пролетните ниски температури изгарят пъпки. И после плодове на нея. Плодове после на куково лято. И така продължаваме със следващия. Следващата овошка е праскова. Праскова. Вече окастрена, подготвена още от есента. Окастрена и е подготвена за пролет. И подходящата за компот, за прясно консумиране също. Много сладка, получервена, полужълта. Но сорта го забрави. Праскова. имаме и ягоди, който познава тук.
Тези зелени листа, това са ягоди. Има и един сорт тук, кученци, някой ако знае какво е това. Животинчи. Писи. Маци. Бау-бау. Коти, коти, коти. Коти, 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 коти. Браво! Така. А това е джанк. Това е джанка. И почваме осребряването от малко по-високо. Най-подходящия сорт за твърдо гориво. Подозирам нещо. Нещо подозирам от... Ракия става така. нещо. За любителите на керосина да знаете откъде излиза керосина. От това нещо тръгваш с 100 км от място. Домашна хубава ракийка, сливова, традиционна българска сливова ракия. Друг ден ще ви покажем и от ракията. А това тук е грозди, сладко грозди, десертно, бяло и червено, сигурно ще има. Трябва да питаме началника тук. Сега следващото дръвче. Следващото дръвче е ябълка, сорт златна превъзходна. Оха! Ябълков пай ще има. Дръвчето е на втора година. Се очертава да даде първите си плодове. По принцип на втората година ли пуска? На втората, на третата, на четвъртата вече би трябвало. Зависи. А и тези гранули около дръвчето са специален комбиниран тор. Има си всички хранителни вещества. Златна превъзходна Превъзходна ябълчица. И който не е виждал природа, да гледа природа. Почвата е оригинална. Това също е ябълка. Сорта е червена. Червена ябълка. Мисля, че се водеше червена магия, доколко си спомням. Така. Ето виждаме даже, че е ашладисано. Нали тъй се казваше? Да. Ашладисано е дървото. Така нареченото пролетно
Рязани на овошки. И така, вече се сменихме. Вързването започва винаги от първото клонче надолу. Така изглежда по-добре декоративно и препоръчително. Това е череша, сорт хрущалка. Оха. Така наречения ван. Къса дръжка. Череша за компот. Черешата става за всичко. Едно от най-полезните плодове. Супер. След появата на първите листа на дървечетата ще почваме масово торение. Така листното торение. При необходимост калций и желязо. МПК си ми сложили на всички дръвчета. Като цяло тепърва почва голямата грижа за дръвчетата. Днес ми 16 или 17 марта? 17. Да. Днес ми 17 марта. И преминаваме към следващото дръвче, което е круша. Круша, която също е на втора година и се очертава също така първите си плодчета. Сорта е попска круша. Попе. А Иван е тук и ще каже нещо. Нещо ще кажеш ли, татко? Добре. Обичаш ли круши? Да, как? После какво обичаш след крушите? Череш. След черешата? На Xbox. Днеска времето е супер. Тук имаме едно дръвче, засадено е есента, което също е слива. Сорта е фазърка. Фазърка. Сорта е ранен. Плодовете стават получервен и полузелен. И са обли с големина до 2 лева. 2 лева? И е подходяща на прясно консумиране. Също подходяща и за твърдо гориво. Оха! Крушова ракия. Крушевица, който не знае. Крушевица.
Иван, ти стои тук, татко. Ето тук стой, отвънка. Това дръвче е кайсия. Той като обича и най-много компот от кайсии. Това мисля, че е четвъртото дръвче, което е кайсия. Виждат се тук там някое плотче, но за поредна година нещо слабо. При кайсиите нещо слабо. Главоболие да ми създават. Това е правилно. Да. Стана. Значи тук няма да гази много, защото има засадени 2 реда картофи. Отгоре да не са? Точно по средата между двата. Демека аз газя отгоре. Тук са картофи и следващото е там. Където е издигнато като островче. Ага. Да. Скачам. Да. Точно. Още една череша. Да. Тук имаме една дърта череша, която по-рано опрашваше всички останали череши. Както виждате, ако сте забелязали, има отрязани дървета, това са били стари череши. Стари череши са били. И както се досещате тук, почвата ни позволява на растежа на черешата. Колкото и да се грижиш за нея. Но тази оцеля за сега. Намираме се на централно-южна България. Явно черешата тук ни варее. И като изсъхнат, върта като изсъхне, става направо супер. Нищо. Това не пречи нищо. Това малкото дръвче е слива. Зелена, едра ренглода. Един от най-предпочитаните сортове слива. Също е засадена есента. И тепърва ще видим какво ще се случва с нея. Още един сорт слива. Керосинова. Да, сорт за самолетно гориво. Така, керосин. И
Доколкото си спомням, сорта се казваше Black Diamond. Ако не има лъжи, значи преведено на какво беше? Black Diamond, значи черен диамант, да. Това също е слива. Слива Ован Ти. Това е сорт. Да го хвана отгоре или малко? Да, да. Тук? До първото цветче. Даже още малко нагоре. Да. Това е най-едрият сорт слива в целия свят. Големината на сливата достига 430 грама. Изтребително гориво. Да. Много сладка, много красива слива. Както виждате, всяка година е пълна с букети. Когато плодовете вече са озрели, ще направим също един клип. Да видите, що за стока е това. Стои нещо, просто е нещо огромно. И от елексира ще ви покажем после. Да. Какъв елексир става? Най-вече от елексира ще покажем. Всичките тези дръвчета тази година ще ги пускам на капково напояване. Стана ли? Идеално. Идеал Петров. Петров и другия брат. Следващото. Чакай да познаем. Слива. Браво. Това е слива сорт. Пак нещо беше блак, ама кой беше точно? Не е дайман, ама нещо друго. Black Gold става.
Аз ги имам записани всичко в един тефтер, сортови работи. Ще направим монтаж, ще вкараме надпис на всяко едно дръвче с марката и сорта, коя е подходяща за компот, коя е подходяща за еликсир и коя е най-подходяща за прясно консумиране. А да видим това, ще познаеш ли кое. Айсия. Не. Чакай. Втори опит. Слива. Абсолютно вярно. Ясът си може да са братя и сестри. Да. Тази е само, че сестра на онази ренглода. Само, че тази е червена ренглода. И по средата горе-долу. Тук? Да, от зеленото надолу. Червена ренглода. Ако се питате защо толкова много сливи, мисля, че отговора ще го намерите много бързо. Правим ракия правим, бе, чедо мой. Ракия правим. Чадо мой. Идей казвай. Добре. Това мисля, че не е позволяемото дърво. Мясък се сума. Да. Череша. Точно. Череша на 3-та година, която също е хрущялка. Най-сладкият, най-вкусният и най-подходящ сорт за компот. Също така за прясно консумиране. Бях ги намразил черешите тук, обаче пък не мога и без тях. Който няма в двора си череша, значи няма двор. Точно. Следващо. Чакай. Чакай да се... И това е? Ябълков пай ще правим тук. Знах ли? Не. Круша. Точно. Това е круша сорт. Сега внимание. Сорта е доктор Гуйо Джуйо, нещо такова си беше. Китайско ми Нещо, не знам. Просто заради името съм взимал такава круша, да я видя какво ще стане. Дългообразна, отдолу става кръгла, нагоре тясна и в крайна сметка ще видим
Доктор ли е, хирург ли е? Ще го видим кое. Добре ли го направи? Да. Тук зад мен има една. Череша. Не. Череша не е ли? Не. Какво направихме сега? Не останаха други плодове, какво да кажем? Пишете в коментарите какъв плод е това и какво това дрънче. Добре. Оставям и на вас малко работа. Точно. Да коментирате, да знаете. Видим какво е това дрънче. Който познай, една каса бира. И Айде. личен еликсир от нас. Охо. И ще запалим сферата. Айде, кой ще познай. Да. Да работим само ние. Малко работа е налазва. Добре ли стана? Идеално. Мотиката е на старт. Той нещо пък какво е той нещо? Продължаваме с това. Лятото като видим ще ви кажем. Айде оставяме пак за коментари. Кажи, тато. Добре. Ела. Внимай, татко, да не газиш по слугана. Ела. Кой плод обичаш най-много? Плод съска. Кой е това плод? Не знаеш кой е това плод ли, татко? Ябълки, круши. Да. Домата плод ли е иначе? Уж го дават плод, ама после стана зеленчук. Да. Голяма част от хората мислят, че е плод. Ще казва, че е плод, ама после стана зеленчук. Така. Свърши ли? Ами... Там две има, тук една има. Да, три есенни, които ги насадих. Мога да стана далеч. Да. Това е Джулия. Джулия? Да. Сорта е португалска Джулия. Който не е чувал за Джулиева ракия? Тук имаме грозди. Да. Опа, виж картофа. Стъпи в картофа. Картофа ли? Ние вчера ги насидихме.
Това е един много любопитен плод. Да. Тук има едно клонче, Мгм. да не го изгори. Много ми е интересно тази ябълка, каква ще стане. С златно коренче. Става чисто червена, като я отрежеш, вътре пак е червена. Да. За първи път ще видя тази ябълка и на вкус каква е. Тук си го тапаме това. Тук имаме едно нектаринче. Къде да го закълвам? От бялото надолу. Има едно бяло, да. Мравките са вредители тук за тези работи. Да, най-вече за пъпките. Това, че необходимо. Пъпката е сладка, а както знаете, мравките обичат, като надушат нещо сладко. Това е праскова. Тази праскова е, мисля, че е японски сорт. Бяла праскова. От тук ли да го хвана? Малко по-нагоре няма да объркаш. Да. Да. Тя просто е тънка пръчка, тече. Браво, свършихме ги. Супер. За сега до тук оставяме коментарите отворени. Лятото като порастват плодовете, като излезнат, ще покажем какво става тук. Аджаба. Да, за тези, които се абонират веднага, Да. ще има за тях специален подарък. Керосин. Еми да. Керосин ще има. Айде, Айде, до нови всичко. срещи. Бай-бай. Ще се видим на есента.